Добър вечер на всички от мен. Радвам се, че се събрахме на Петков ден, че имаме възможността да имаме отворена среща с доктор Костадинов. Както знаете, аз съм председател на Казанлъшката организация. Много от вас ме познават. Вече над 6 години има организация на Казанлък, т.е. организация на Възраждане в Казанлък. А в настоящите избори нашата организация, Казанлъшката, плюс ръководството ми гласуваха доверие аз да поведа структурата ни изобщо Възраждане към победа срещу политическа партия ГЕРБ. Бях издигнат за кандидат за кмет, приемам това с изключителна отговорност и това, което аз правя заедно с моите съратници, това е да мобилизираме както своите сили, така и силите на нашите съграждани, да дадем истинска реална битка срещу феодалното овладяване на нашия град, което през последните, виждате, 12 години довежда до изключително, мога да кажа, довежда до страх в гражданите на Казанлък, особено които се занимават в публичната сфера. Довежда до това много хора, които имат професионални умения, имат лични качества, да не могат да се намерят работа в Казанлък. Довежда до това днес да имаме откриване на военен паметник в село Шейново, едно дело, което години наред така се мъчихме да сътворим. Днес, в крайна сметка, успяхме да го доведем до успешен край, но самото събитие не беше уважено от нито един представител на институциите. Бригаден генерал си позволява да кани Галина Стоянова по време на кампания и да я награждава с грамота за успешно сътрудничество. Това е двойният аршин. Двойният аршин на едни хора, които са попаднали на едни властови позиции, които си мислят явно, че са вечни, които си мислят, че от никого не могат да бъдат, нали, така поставени на място и никой не може да им търси отговорност. И това виждаме, че в 12 години продължава да се задълбочава в Казанлък, като може да говорим, че има едно срастване на политическата с икономическата власт. Имаме изключително голяма нужда от подобрение на градската среда. Защото освен пътища, ужасно движение, отрязване на дървета, липса на паркоместа, новата цел, която си поставяме, това е балотаж. И на балотажа, когато се консолидира протестния вод в един кандидат, победа срещу ГЕРБ, смяна на политическия модел на управление на Казанлък, смяна, като ще бъде зачитан всеки един гражданин с неговите възможности и принципите ни, които ще отстояваме, това са диалогичност, експертност и прозрачност. Прозрачност, която изключително много отсъства в Казанлък. В повечето големи градове, в областните центрове има и регистър и изобщо се знае поименно как гласува всеки един общински съветник за съответното решение, което се взима. Това в Казанлък го няма. Тоест и хората се крият зад така наречената колективна безотговорност. И първото нещо, което ще направим, като влезем с силна група в Общински съвет Казанлък, всъщност е точно това нещо да настояваме да се случи, поименно да се знае от гражданите всеки един общински съветник как гласува. Сега аз искам да акцентирам върху един сериозен проблем, който според мен е стратегически за развитието
на Казанлък. Той е свързан, той наскоро стана такъв инцидент, но ние това го приказваме от години наред. Аз лично съм писал писма до Галина Стоянова, подавали сме сигнали. Това става въпрос за липсата на каквато и да е политика, изобщо на правилна политика по отношение на интеграцията на малцинствените групи. Виждате в Казанлък какво се случва. Периодично, през някакъв период от време, възниква инцидент, който после институциите реагират по някакъв начин, обикновено чисто пиарски, но кажете, има ли нещо, което изобщо е решено като въпрос? Осигурена ли е безопасността и спокойствието на гражданите в квартал Изток? Не. Мисля, че осигурена ли е чистотата, не само в квартал Изток, тук говорим за целия град. Виждаме, че те си позволяват да посягат на полицаи. И това не е само сега. Това са години наред и в крайна сметка явно общинската полиция няма достатъчно подкрепа и от администрацията. И трябва да се направи така, че полицаите да се почувстват и те оценени. Друго важно нещо, само набързо ги маркирам, за да не става прекалено дълго изказването ми. Това е защита на розовата долина и националния символ българската роза. Тук постигнахме една победа дружна, мога да кажа, на повечето политически партии. В крайна сметка Европейската комисия няма да забранява розовото масло като химическо производство, но това, което трябва да се обърне внимание също, това е недопускането на инвестиционни намерения на фирми, чиято дейност застрашава здравето на гражданите и чистотата на природата. Пред няколко години пък успяхме да спрем Дънди Прешъс, които смятаха да проучват и добиват злато в Сърнена Средна гора, в 5 общини от нашата област, включително и в община Казанлък. Но това, което ние ще продължим от тук нататък е със същата всеотдайност да отстояваме всички екологични каузи. И тук даже с мен Калин се шегува, че сред някои негови приятели, познати съм по-известен не като учител, ами като еколог. Сега искам да обърна внимание върху нещо друго. Това е отношението към населените места, които са извън Казанлък. Какво се случва през годините? Политическа партия ГЕРБ помага само на тези селища, които кандидатът, който е спечелил или от ГЕРБ, или от ДПС. Много рядко на някой друг помага. Ние и тук ще приложим съвсем различен модел като отношение и ще работим с всички кметове, които имат желанието да допринесат за развитието на своето село. В крайна сметка се намираме в Розовата долина и в долината на тракийските царе. Време е, като се разхождаме наоколо, наистина да се чувстваме като граждани на града на розите и да се гордеем с културно-историческото наследство, което имаме. Ние няма да предадем нашите идеи, няма да се подведем по различна политическа линия или стратегия, която да следваме. Ще си отстояваме това, което сме правили до момента, ще бъдем последователни в взимането на всичките решения и вярвам, че това е правилният път. И именно заради това в момента Възраждане е една от първите политически сили и много скоро вярвам, че Възраждане ще управлява България. Благодаря. Давам думата на господин Калин.